Хей, добре дошли обратно в Белият уикенд. Той продължава, естествено, все пак е уикенд. Продължава няколко дни, не само един ден. Днес ще ви покажем друга клавиатура, която е Ten Keyless. Показахме ви Black Widow, сега ще ви покажем Puri Ten Keyless. И ще видим защо пък да си вземете Cougar, а не Razer реално в това видео. А? Puri Ten Keyless е доста добра и като цяло преди време аз използвах нормалното Puri на Cougar и останах доста доволен между другото от тази клавиатура, защото наистина е доста стабилна с Cherry MX свичове и като цяло тук имаме същата клавиатура, която е малко по-компактна, с RGB, с някои неща, които Razer между другото не ви ги дават в Black Widow и в това видео така ще ви ги кажа, за да ги знаете тези малки разлики. Отново няма да бъде абсолютно пълно ревю, просто накратко ще поговорим за този продукт и защо си струва да го вземете. Puri Ten Keyless естествено изключва numpad-а в по-малък форм-фактор и е по-компактен, ако искате да имате повече пространство за мишката и като цяло имате повече пространство или пък въобще не ви е нужен numpad-а. Има капаче първоначално, нещо, което ще забележите още на опаковката. Това пластмасово капаче и на нормалното Puri го имаше и според мен е доста полезно между другото си го държите някъде наблизо, защото предполагам се налага, геймър сте, налага се да ядете върху бюрото докато играете, докато си почивате между игрите и не е много готино да имате трохи между клавишите и затова този капак отгоре, най-малкото което е, Cougar са го направили, слагаш капачето отгоре и ядеш върху бюрото, клавиатурата абсолютно окей. Освен това, когато не играеш върху клавиатурата, можеш да го оставиш отгоре капачето да не събира прах между клавишите, защото така по-рядко ще чистиш клавиатурата. Също така можеш да използваш капачето така, че да пренасяш клавиатурата, ако я сложиш в раницата, нещо да не вземе да се надере, понеже клавишите между другото са матирани, да, остават следи върху тях и когато ги надраскате, нали, по-лесно ще се види дръскотината върху матираните клавиши, отколкото върху тези, които са от пластмаса, която не е матирана. Но пък има и по-хубав финиш, по-хубави са на докосване матираните клавиши от тези, които са така грапавите, поне според мен, просто по-приятно за докосване, но по-често трябва да се чистят. Но това капаче наистина мен лично много ми харесва. Друго нещо, което Black Widow няма е плетен кабел. И друго нещо, което Black Widow няма е плетен кабел, който се разкача. Според мен е окей, защото може да се случи кабела ви да ви се прецака нещо и съм спокойно с Puri Ten Keyless можете да го смените, ако случайно искате. Да, признавам си, има софтуери, които са по-напреднали от този на Cougar, но пък тук наистина получавате една клавиатура за 159 лева в момента на намаление. Наистина доста добро намаление мен, ако ме питате. Според мен най-важното нещо при тази клавиатура, че имаме червени Cherry MX свичове, докато при други клавиатури имаме някакви измислени свичове в бюджетния рейндж, които не са нито Cherry MX, нито марката, която ги прави е въобще да си кажа, нали, примерно Razer са си направили свичовете и си казват, Razer са направили свичовете, нали, всичко окей, ама някаква марка, която за първ път чувате, си направили те свичовете, не знам. Докато тук Cougar използва Cherry MX, червени, които са любими на много хора, които не обичат шумни клавиатури, защото това са механичните свичове, които не издават много звук. Няма кликания и когато поставите тази клавиатура до една разръзка с техните зелени свичове, наистина няма да можете и да я чуете най-вероятно. Нали, естествено е по-шумно от мембраната, но в сравнение с зелени, сини свичове е много по-тиха. Аз много пъти съм казвал, че предпочитам по-тихи свичове. Червените са ми едни от любимите, особено Cherry MX-овете са абсолютно доказани през годините. Така че няма какво да губите, взимайки Puri Ten Keyless. Получавате плетен кабел, който се маха и можете да си го смените евентуално нещо, ако стане, дай си Боже. Получавате капача отгоре, за да можете по-рядко да чистите клавиатурата си от трохи, от прахи, от така нататък. Получавате Cherry MX червени свичове, които са много приятни, дори да спи някой друг в стаята ви и вие да искате да цъкате. Така че Puri Ten Keyless в момента на хубаво промо. Елате на сайта на desktop.bg, вижте я. Белият уикенд продължава, има още страшно много намаления и можете да дойдете да си изберете нещо друго, ако евентуално сте си харесали. Напишете долу в коментарите вие какво сте си харесали. Последвайте ни в TikTok, където имаме много интересно съдържание, в Facebook, в Instagram и не забравяйте да се абонирате с камбанката и да натиснете лайк бутона, да, лайк бутона и това е, да. Ако видеото ви е харесало и Puri Ten Keyless ви е харесало, напишете долу в коментарите. Ако не, напишете каква клавиатура бихте си взели вие по време на Белият уикенд. Това ще бъде всичко от мен. Чао и до следващия път.